И стигаме до Адмиралс. Чували сте за Адмиралс? Адмиралс, присъединете се към нашия безплатен обучителен курс за търговия на финансови пазари. В него ще научите какво е Форекс, какви са особеностите на инвестирането на фондовия пазар, как да изберете правилния софтуер, платформа за търговия и мобилно приложение. Скептичен съм, че те промотират конкуренцията. Скептичен съм. Според мен ще кажат, ние сме най-добрите. Защо се нуждаете от практика на безплатна демо сметка? Основи на управлението на риска и психологията на търговията. Търговията включва риск. Научете се да търгувате безплатно за 20 дни. Адмиралс. И допреди малко, не случайно минахме през това нещо. Точно каква стойност се създава, когато търгуваш Форекс? Форекс означава такова, долар къмто евро, евро къмто йен и така нататък. Foreign exchange, currency. Абсолютно никаква стойност се създаваш. Абсолютно един картоф не произвеждаш, един домат не произвеждаш, абсолютно нищо не правиш. Просто опитваш да натлъгаш другия човек, който и той стои вкъщи и си бърка в носа, и си бърка в гащите, и цъка на екранчето и дърпа чертички. Това е единственото нещо, което правиш. За никой абсолютно никаква стойност не се създава. Единственото нещо, което се прави, е да се прехвърли дълга, базата данни, паричките от единия в джоб, другия джоб, а посредника да задържи процент от тая търговия. Нищо друго не се постига, когато се търгува Форекс. Абсолютно нищо друго. Фьючерсите са измислени като застраховка. О, аз трябва да построя сграда, след 6 месеца ще ми трябва желязо. Сключил съм договор, където съм си калкулирал желязото, ще ми бъде на определена цена. Лонгвам желязото. Ако на желязото му се вдигне цената, аз да имам пари, печалба, с които да мога да закупя желязото, дори на по-високата цена, със същия капитал, който съм предвидил преди това. Също и при шортенето. Застраховка ти е. Ако цената на нещо падне, аз го произвеждам в момента и очаквам да го продам на сегашната цена. Ами ако падне цената? Ами ако падне цената, какво правим тогава? Ще продам на загуба. Съответно, какво правя? Шортя. Кой е от другата страна? Точно той е. Де говорихме преди малко. Кой трябва да лонгва? И съответно, посредниците обират процент. Та когато си някакъв бизнес, когато наистина имаш вътрешен, важен интерес за определен продукт, комодити, услуга, интересувата дериватива от неговата цена, нали, на къде се движи, тогава да, имаш място на тези пазари. Когато си пеше от Каспичан, без никакво образование, не реализирал се в живота, никога не стигал повече от 500 лева месечен доход, никога не създал никаква полза за обществото, място на тия пазари нямаш. Единия пешо взема парите от другия пешо, а посредника си прибира процента. И Фънки вика, да, ама, мой, търгуваш крипто. И тогава изкачат такива 4-часови кендали. Абсолютно не е вярно. В момента аз търгувам ли крипто? Аз част ли съм от този 4-часовия кендал? Не. Аз с всеки месец с моя доход инвестирам. Не създавам никакви кендали и не смятам, че хората, които правят долар кост аверидж, по какъвто и да било начин, създават големи 4-часови кендали. Големите новини създават 4-часовите кендали. Когато продавам, продавам отново долар кост аверидж, защото не знам утре каква ще е цената, само знам, че ми е време за да рисквам. Или защото цената вече се вдигнала твърде много, искам да заключа някакви печалби, или просто защото си казвам, идва рецесия или нещо друго и трябва да си защита капитала. Това е. Но е дерискване. Искам да се защита капитала. Ей това нещо, Форекс, търговият, буквално е... Не е само Форекс. Някой, примерно, търгува литий. Брат, ако не работиш с литий в професията си, какво правиш да търгуваш литий? Значи, парите, които съм изкарал от крипто днеска, парите, които съм изкарал от крипто, защото съм изкарал някакъв процент, са много по-малко от всичките пари, които съм вкарал в крипто. Нали? Абсолютно примерни суми. Вкарал съм 100 000 долара в крипто. Примерни суми. 100 000 долара съм налял. Откъде съм ги взел тези пари? От заплати. Всяка заплата идва, аз харча по-малко, отколкото изкарвам.
примерно от 5000 лева заплата, харчиш 3, харчиш 4, остават 1000, инвестираш 500 всеки месец и така нататък, минават години и в крайна кажа си инвестирал 100 000. Тъй. До момента аз съм изкарал по-малко отколкото съм вкарал, а да не говорим нали, стойността на портфолиото, в смисъл колко е по-голямо от това, което съм вкарал. Нали, пак примерно съм инвестирал си 100 000, в момента имаш 500 000, аз съм изкарал 20-30 000. Това е. Така че със сигурност не правя тия кендели. Със сигурност не е да спекулирам и със сигурност не е да правя нещо безсмислено. Когато аз купувам спот биткоин, какво правя? Плащам сметката на миньорите. Ако няма кой да купува спот биткоин, миньорите не могат да си платят тока. Какво става с цената на биткоин? Дъмпят го и се отказват да купаят. Какво стане като се откаже да купай? Пада хашрейта. Какво стане като падне хашрейта? Пада по-надолу мрежата. Трябва да имаш хора, които да купуват биткоин. Хора, които да да поддържат, как се казва, мрежата, да плащат сметката. Миньорите са наемни работници, нищо повече. Бизнеси, които работят за печалба. Та инвестирането в криптовалути е нещо напълно различно от абсолютно безсмислената търговия, която се промотира на всеки стани трейдър. Каква стойност създаваш за света, когато си трейдър? Аз когато бачкам като програмист, създавам стойност. Иначе нямаш компания, която ме наема, да има парите да ми плати, за да изработя за тях софтуерния продукт, който имат нужда. В същото време, техните клиенти трябва да намират стойност в софтуерния продукт, който аз съграждам за моя клиент, било то фармацевтична компания или нещо друго. Те имат нужда, техните клиенти имат нужда от този софтуерен продукт, който нали ние изграждаме. И заради това те ползват техните услуги. Благодарение на този софтуерен продукт, нали, той е връзката между клиента и услугата, която се предлага. И по този начин клиентът е доволен, компанията е доволна, аз съм доволен, всички създаваме стойност, всички сме доволни, всички вървим напред. Когато пеш от Каспичан, лонгне нефта, а Гошо от Долен Трън, шортне нефта, и един се окаже прав и прибере парите на другия, каква е стойността, която създава света? Нулева. При криптовалутите каква е стойността, когато аз закупя, примерно за 1000 лева биткоин днес? Стойността е, че аз плащам тока на миньора, който миньор утре щеше да спре да купае, ако аз не му бях платил тока, ако аз не му бях купил продукцията, която той е произвел. И биткоин мрежата щеше да спре. И след това идва въпроса, а въобще заобщо има нужда от биткоин мрежа, каква стойност нали, той създава. Това вече е друга тематика, обяснена в плейлиста Започни тук, биткоин за начинаещи. Който иска да гледа, ако все още не разбира фундамента на биткоин, защо имаме нужда, думата е нужда, както имаме нужда от нефт, както имаме нужда от мед, както имаме нужда от злато, както имаме нужда от захар, както имаме нужда от пшеница, така имаме нужда и от биткоин. Ако някой не е съгласен, че имаме нужда от биткоин, да не купува биткоин, не е за него.